Здравейте, аз съм Преси и днеска ще играя Слендърмен. Сега да намерим този идиот. Край за да ми изгасна по нещо. Знам на къде да ходя, чакайте, тук има ограда, да, знам на къде да ходя. Повярвайте ми, не е толкова страшно. Прави не е страшно обаче. Миналия път, когато рекордвах, аз рекордвах още един път, обаче накрая не го видях, пък когато гледах видеото го видях по-скъде и накрая като се досах, защото не го видях и почнах да слушам. И затова не точно сега, няма се досах накрая и трябва ще завършва така и затова правя отново видео. Добре, какво е това? Какво е дело? Листи, правиш се тези листи. Кой си нещо се? Или пак лаптопа ми. Ето пак има. С 100 пъти виждам това. Тук ще има някакви. Като събирайте вече един лист, но явно ще го видите след време. Сега мисля, че няма шанс да се покаже. Или така мислите. Защото първи път като играх направо ми скарам видео. Имаме в някакъв лист, като почва там да губи сигнал, както прави така, когато срещне Слендър апарат. Време, че видях някакъв. Както ще има един тунел, който отложим за Слендърмен. Да, мисля, че го видях в тунела, горе-долу. Ето мисля, че не е тунела. Добре, като има зрението и аз не знам. Ето ли тунелата? Добре, този път, когато видя, че ми се губих сигнал, ще гледам да го видя с него. Добре, няма ли някакво нищо подобно? Много. Отдолу навън, като чуват някаква вода, ще не да го оплача. Выключи телефон. Където са? И какво го бях видяла, обаче сега няма да го видя, защото съм събрала един лист. Къде си? What the fuck? What the fuck? Oh my god, какво ти е? Oh my god, лист. Добре, тук ще дойдат някакви други, че ми изчат. Сега. Help me. Айде! Скоро ще срещнем Слендърмен. Трябва да имам нормална реакция. Где свърни?
Но се играе кричко, къде си показва и си лицето, даже дори да нямаш такова. Съвременния. Ето го бе, нашия човек. Здрасти! Добре, ме оплаши. Не, кой знае какво, надявам се да ви е харесал. Чао!